Шлямам Матео ще изтие едно видео. Рави го Просто. За това. дай! Той сега се снима с тебе си. Не съм. Сега трябва да го изтиеш това видео. Ау! Ти не можеш да го песа. Сега отиваме до едно място. Съжалявам за това. Къде? Изключи камерата и... Айде да отиваме в озерото. Ама съжалявам, че изключих, ама моят приятел трябваше да обърне камерата. Нема ходим там. Що? Трахните. Не, просто не искам. Айде де. Ела друга да се ходим. Хора, вижте, гледай как ме бута телефона. Вижте, това е моя нож. Който не се абонира, ще го закола. Сега... И... Много ми работа казваш. Може да тихо? Иначе ти изключвам от това. Не се получава. Хора, сега отиваме до някъде. Ето вижте, има един капак, един телефон. А това е моето колело, окей, аз го изгубих, а това е моята къща, смисъл. Ето вижте ги и не го забравяйте. Има и камера. А това е моята Абе, къща, Лазо! смисъл. Мама, чуй, по тази ли камера видяхте някой да Да. ти учава в колело? Кучето, бе. Кучето не. Какво? Ето колело. Така отиваме да питаме един човек. Даже брат ми се питам. Да им мога да излизам. Брат ми, може и да излизаме. Айде, Радко! Може и да излизам. Къде? Опак. Затворете, че Пак как подавам? Малко се седим. Чакай. Парка няма да си играете. А може ли? Да снимаме видео. Ти нямаш ли домашен? Няма. Написал си всичко. Да. Да.